Че крайната. А? Че крайната, викам. Коя крайна? Дето водена я фърли, най-дясно. Ще я вадим, чакай. Следа. Сега. Дръпни, ела дигни ние. Не, дигни крайната. Чакай сега. Така е. Нищо не направим. Още повече объркам. Дай още един. Дай, ти дигай. Ти, върти отгоре. Дай, още веднъж. Още веднъж. Айде, отпусна. Сега... Айде, може да ги дигаш вече. Не, може малко, да. Няма смисъл. Стеги така. Какво води? Как не си направила, бе? Води крайната. Само отпущай, ви се слушай, само отпущай да не я повлечем да я скъсаме, да не направим закачка. Отпусни аванса, направо го отвори аванса, отвори бигела. Бигела остави я и ела да я кипчосаме. И налазяха на дребните. Не, само... Сега важно е да го... трябваше да го оправим това нещо. Направо... Пусняш на стъпе кеп. Тя се откачи. А? Тя се откачи. Кепа. Не е добре това. Трябва да ги раздалечим. А? Не бе, ние ще ги раздалечим, няма проблем. О, тя втората? От към той. Няма дребни риби. Значи... Големите риби се дръпнаха с нощи. Дали ще влезнат днеска, един Господ знае. Не сме вадили до сега 3-4 дребни. Пушай, тя се оправи. Не, нищо не усетя, гледах самолета. Пак ли ще е малко? Ужас. Видите малко къпа. Почна да дигат леко,
тежко дигане. 4 кг. Кое? Ще го теглим? Да го тегля. О, пускай. Значи, същата работа е. Почна, идва от някъде вървят, където идат ровен ред. Вчера почна да се появяват и гъзъм. Да, аз го видях, че червен. Откъде взимат, откъде го отходят, да, но по една и съща пътека вървят. То в такъв момент не може да го разбереш, обаче когато е голяма риба, тя държи постоянно тежестта си голяма, ама някога тръгва. Ама това, например... ходи с главен. Пак върви странично. Да, ама не се опъва. Сега може и рибата да е такова, но не вярвам. Дигай, няма да стане. Стоп. Излез, дай ми фронт. Дигни още, бе, Краси. Това упражнение вече го играе. Чакай. Този може и да влезне. Май ще го бира. Трябва да го притегля. Има 6 кола, ще го оставя. Дано дойдат по-големи. Малко голяма му е мъчената. Чакай. Криса. На ръба е. Сега на ръба е на... Аз ще го пазя змий кантара. И като ни стръхне, почнем да закачаме. После ли... Да. Ужас. Измести се. Настрани се, измести към мен. 7 и Добре. 300. Ох. Достатъчно. 6 Първа риба за днеска.
Днес е петък. Остават още около 20 часа до края на състезанието. Ще ви запозная малко по-обстойно с ситуацията, в която се намираме. След слабия старт, който стартирахме, поради това, че сектора ни е много затворен от всякъде, докато намерим точната дистанция, докато намерим точното място, докато пробваме няколко варианта, които ни дадаха на нас резултат, почнахме да хващаме някакви риби. Като наваксахме горе-долу това, кое изоставане, което го имахме. Сега успяхме да хванем няколко големи риби, така че в Big 5 най-големи риби. С нощи бяхме четвърти, с няколко, мисля, че 200-300 грама от третия. При сегашния кантар, който излезна днес на обед, сме шести, мисля, че като разликата е между нас и третия, четвъртия килограм и половина. Това на амбицира още повече да играем по-усърдно, но ние какво можем да направим, освен да наблягаме на това, което до сега ние имаме една единствена възможност, едно единствено място, на което ни дава риби, и когато излезнем от това място, сме обречени. А има моменти, когато рибата излиза, в момента риба нямаме на това питно. Да се надяваме, че днес след обед ще успеем да хванем някакви, ще влезнат някакви риби. То идеята не е да хванем, а да изкараме, защото те се хващат понякогаш, но самото излизане тук не е много лесно. Така че да се надяваме, че ще изкараме някоя риба, която да бъде над 13 кг, за да може евентуално да се вместим в тройката на 5 големи риби. Подвластни сме на времето, по проста причина, че ако има вятър, за нас ще бъде добре. Беше доста така благосклонно вчерашния ден. Успяхме за целия ден от страната от 5 часа вечерта горе-долу към 100 кг риби, и то се качествени да направим. Но с помощта на вятъра, който вкара в този залив някакви големи риби. Днес безветрието просто няма една риба сутрината, след това още една 7 или 8 кг имаме, но като цяло това, което очакваме е след обеда, когато рибите ще слезнат долу, за да може евентуално да можем да изкараме някоя риба. Сега е топло, почти и без вятър, като се има предвид, че зига е забранен на състезанието. Ние сме безсилни почти да направим нещо, освен да чакаме. Характерно е, че нощите тук са слаби. Нощите са слаби, просто рибата изляза от залива. Първата вечер имахме един амурче 3-4 кг. Втората вечер, едната вечер, първата нямахме нищо, едно амурче, след това към 1 часа през нощта едно шеранче около 3-4 кг, и за първи път с нощи една риба около 8 кг, която изкарахме към 3 часа вечерта. Като цяло рибата на определени участъци дава, но като цяло тук е слабо. Явно рибата се лови сутрин до обяд или от над вечер. Ако евентуално има вятър през целия ден. Но така или иначе ние трябва да продължаваме да играем, защото шансовете ни да хванем някаква голяма риба
която евентуално да надигне в класацията за 5 най-големи риби, остава. Днес е петък, към обяд. Остават по-малко 24 часа до края на състезанието. Равносметката до сега за самия сектор, за нашето представяне е следната. Сектора е много затворен. Аз не се оправдавам, защото за нас състезателите е най-лесното е да хвърлим вината. Сектора е лош, затова не можем да играем. Не. Сектора наистина не е добър, но ние направихме всичко по силите си да хванем някоя риба. Отначало пробвахме един-два варианта, не се получиха нещата с отсрещната страна. След това, след обстойно обследване на сектора с много добра карта от наша страна, която направихме и маркирахме, намерихме много точно място, около 4,20-4,60 дълбочина на около 120 метра към директно навътре, което след обилно захранване ни даде възможност да хванем някоя голяма риба. Голяма риба, говорим за рамките на 17, две, които с допълвани с няколко, една мисля, че 14 и две 13 вкараха на четвърто място с нощи в класацията на 5 най-големи риби. Сега там нещата са драматично, защото нашето желание е да влезнем в топ 3 на тая класация. Трябва ни една риба, която да бъде класна около 15 кг, но дали ще стане, това вече е божа работа. Като цяло успяхме да наваксаме. Първото ми впечатление беше да разгледаме миналата година на този сектор какво се е случило и беше трагедия. 23 кг. Ние в момента имаме 205-6 кг, които успяхме да направим за ден и половина, когато ни помогна вятъра с точното място, което бяхме избрали. Но сега в момента безветрието на тук като цяло целият залив няма риби, целият сектор не гледаме да ловят, но това нас не нас задоволява, ние трябва да хванем някоя риба. Ще разчитаме основно на следобедните часове, защото тук нощите са много слаби. С нощи единствено хванахме риба 8 кг за 3 вечери. Имахме наистина риби, но те бяха под 4 кг, които на нас не устройва. Но то е характерно състезание с риби над 5 кг е риск. Няма гаранция, никой не е застрахован, че няма да се хванят риби под 5 кг, както и при нас имаме доста риби. Участъка, в който ловим е с много закачки, с ръбови, които са така отвесни. Самата риба тръгва по ръба, която създава проблем на влакната. Имаме късания. От местните хора имат сложени шамандури, които са типа тропа с намерението, ще свали рибата, ще мине. Да, прекарахме някоя риба, но имаме изкъсани някои риби. Така че препятствията, които са пред нас, не са малко, но то е част от играта. Няма от какво да се оплакваме. Жребия ще изжребия, трябва да се изиграе до край. Какво ще стане, ще гледаме. За сега сме оптимисти, но ни трябва и малко. Днес просто влязнаха риби, които са под 5 кг. Това е моето виждане. Трябваше ни един ден, но явно, че така е. Сега се надяваме, че до вечера ще влеят риби, които са по-големи, за да може евентуално да... Но
Отборите средното ниво бяха с 100 кг, 60-70 кг, когато ние почнахме да ловим, поради причината, че тук не ти е право. Имаш неща, затворен си от двете страни и се чудиш дали да от срещната страна по кейовите, където пробвахме, или промеждутъка, който пък се оказа, че е дълбок. Там този провлак, който се получава от двата сектора, от този и от този, които нас затварят, но явно има едно 100-150 метра разстояние, в което не се затваря и като явно, че пък е пъти на рибите и използвахме го това, за да направим 200 кг риби, 200 кг общо, но като цяло на нас не трябват още риби. Това е за сега. Да се надяваме, че ще имаме сполука. Човек трябва да е оптимист. Пък да влиза. Може и да не влезе. За да влезне, първо трябва да го изкараме. Без вятър тук сме обречени. Крася, гледай влакната как вървят. Да, и аз го виждам. Малка е, пак е малка тази риба, бе. А? Дигаме колкото си може да е горе. Влакното. Аз вече почна да ми се привиждат. Ай, сега вече го завлече. Закачка. И влачи, гледай маркера, майка му стара. Ми фана маркера буклуците, ко фана? Не знам дали го е минал. Хем малко. Аз го усещам как се тръска главата, тя коя е голяма риба. Поне има 10 монтажа на този маркер. Да ни кажа и повече. Не изкарах, аз го... Кое? Не ги дигна да не ги завлече. Няма, тя ето е. Махни само леко стълбата. А? Цъкам и викам. Това папа пуснала някакво съобщение. Сега ще увидиш. Тремни риби. Откачи се. Тя е мъч. Ама дребно. Давай нова.
Пак върху маркера вече да. Няма как да се премести. Нищо, где да мести? Да и да е там, ще дойде от тази страна. Риск губи, риск печели. Тук върви от една страна. А? Тя върви на там. По-добре там да се премести. Да вървя на местето ли? Да. Не, стой, то се мести. И надясно. Зависи на къде стане се. А? И на другата посока. Това се мести. Гледам да я държа под напрежение максимум да е горе. Докато че горе, поне да избяга от ръба. Да избяга от ръба, обаче не знам. Да го приметни. Каквото стане. Те вече влакната са натрушени, всичко на таковата закачки. Ако рибата се дигне малко, Вече трябва да бягаш. куда да бягам? Откъде да бягам? Един маркер се откърва, само тяло. Отива на една закачка и там. Няма да излезе. Много са татъри. Излезне. Малко. Няма краси. Фана нищо. Влакната вече. Извлече се отдолу. Мисля. Нито много са кръстосани. Маки, майка му стара. Нищо няма да изкараме, чуче. То право страшни мъки тия закачки. Отдолу на двете ли съм поне? Вече не може да разбера. Двете ги дигаш. Да. Щом дигаш двете, знаете се на двете отдолу. Дигни още малко от пода. Да. Ако връща обратно, сега на другата трябва да минеш отдолу. И да излезеш и там. Искаш ли аз да преместя и та? Само с риба съм. Не знам какво ти кажеш. Няма друго вече. Това трябва да ги изкарам. Искаш ли сълбата? Не ми трябва стълба, тя е горе рибата. Влаче някаква закачка краси. Това нещо и рибата се мъчи, и аз се мъча.
и я държим на разстояние. Сега мисля, че се откачи от закачка. Тя не е толкова голяма, колкото е. Значи влачи нещо. А? Познавайте, че влачи нещо. Влачи, бе, човек, аз се усещам. Това не сега да го... Ние мъчим и рибата, мъчим и себе си. Е, хубава риба, добре, да кажем, че такова, Дръж само и това. Какво да държа вече? Не знам какво да държа. Чакай. Да махна монтажа. То не е друго. Защото той приебила. Няма да станете. Не заби се на пръстен. Давай с ногти. Много обичам да ги късам с зъби. Това ще се маха вече. И ти скъса, какво скъса? Нищо не скъса. Добре. Майка му ста. А? Внимавай назад, като даваш да не таковше. Да ти дам този сак, другия, стар байца. А? Нали имам? Не де... Дай, не ти трябва. А? Не ти трябва. Чему ми да е такова ми става? То долу горе ще няма да... Това сега... Къде остана? Пусна ли го? Не съм. Слагай. Аз ще дигна. Опираш. Добре, няма 15. 13. Да, ако искаш да сложим, то или викаш не тежи много. Последен кантар. Ту. Very good. One, two, yeah. Let's go. Captain.
No, nie? Tizenhárom 13,175. Махни се сега. Едно кило. Аз трябва да извадя рибата от там. Добре, минай тук. Няма място да го взема. Papi? Папи. Ja? Na, ist gut. Großer Fisch. Big Fish. Big. Big. No wind, no. Have wind, have fish. Big Fish. Big. Седем 750. 7750. 775. 0. 0. Good. Bye, just to know. Bye, Kin Bono. Libertad. Влезнаха някакви риби. Час и половина докато. Обаче не можем да ги извадим. Закачките са много. Имаме още 1 час до края на състезанието. Тази пак отива към закачките, към шамандурата. Върви направо. Шамандурата е далеч, да тя върви направо. Единствено ръба трябва да прескочи. Ако прескочи този ръб, ето и тя отива на заварката. Далеч е още. Как далеч е човек? Ей, закачи. Нищо не се движи. Аз виждам, че тя е Умотана е. Няма бе, човек, не стават работи. Това не може на такъв... Няма. Не стана. след стълба. А? Ами сега след стълба. А? Повече не е слагам. 3 пръчки вътре са напълно. Не, дай другата да я вържим, няма. А ние се претрепваме за една риба. Дай да вържим на тая. 3 пъти достатъчно. Не са достатъчни, давай сега, дей сега.
авария на езерото Зеки. Постарахме се да направим каквото можахме от сектора, който за нас беше наистина отчаиващо слаб. Затворени от всякъде, в залив, безперспективен сектор. Но това не е да се оплакваме или да не служи за оправдание. Това беше реалността на жребия. Ние имахме нагласа за игра като положителна нагласа, нещо по-добър, някой по-добър сектор, за да може наистина подготовката, която имахме, да можехме да я реализираме. Но жребия се изжреби. В последните часове успяхме да изкараме две риби, които горе-долу нас твърдиха на позицията, която можехме да вземем. Но имахме и две риби, които скъсаха в закачките, които бяха пред нас, за които отговорихме по-рано. Като равносметка успяхме от последни, без един ден без риба, да се класираме на 6-то място в сектора от 16 отбора. Беше без всички отбори, които имаха около нас с 60-70 кг, успяхме да ги наваксаме, даже и да ги минем. Пред нас останаха отбори, 6 отбора, които вече нямаше как, имаха с по 300 кг, а ние завършихме с 254-5 кг улов. За нас този сектор, не знам някой дали е вадял риба толкова, но ние направим и невъзможното. При големите риби драматизма беше много по-голям. Останахме от 3-4 място на няколко килограма, мисля, че 2 или 3 килограма, но вчера на безветрието нямахме големи риби, а днеска скъсахме закачки поне 2-3 риби, които според мен можеха да надигнат в класирането, но като цяло това е. Това е равносметката. 19-то място в генералното класиране от 62 отбора, 6-то място в сектора и на 9-то място в риби, 5 най-големи риби. Удовлетворени сме от играта, която ние предложихме в този сектор и мисля, че с малко и тъга си тръгваме, защото това беше последно състезание на това езеро от тези организатори, но да се надяваме, че ще намерим някакъв начин на други състезания на същото езеро. Имаме някакви виждания какво може да се случи с други организатори в бъдеще, но за тази година това не е последното състезание.